започна с едно чуждо стихотворение на Валери Петров, тъй като тук голяма част сте доброволци. Това е една много яка инициатива, няма да казвам имена. Така че съм си приготвила Хвърчащите хора на Валери Петров. Има и песен, която е хубава, сега аз не мога да пея, така че ще чета, ще им колко мога да чета. Те не идват от космоса, те родени са тук, но сърцата им просто са по-кристални от звук. И виж, ето ги, литват над блока, над балкона с пране, над кълта, над сгорията в двора и добре, че се срещат. Единици поне, така. От рода на хвърчащите хора. И ние бутаме някакси и жени ни влекат, а ние пием коняка си, вбито в някакъв кът. И говорим за глупости, важно вирайки нос или с израз на мъдра умора, и изобщо стараем се да не става въпрос за рода на хвърчащите хора. И е вярно, че те не са от реалния свят. Не се срещат на тениса, нямат собствен фиат. Но защо ли тогава нещо тук ни боли, щом ги видим да литват в простора, да не би да ни спомнят, че и ние сме били от рода на хвърчащите хора. Аз казах нови стихотворения, но не мога при толкова доброволца да не прочета любимото стихотворение. Това е си 7 страница. Верно е! Добре. Да. Повечето знаят историята как един път, когато още всички бяхме само доброволци, и един психолог, който заведох в Дома в Надежда, ми каза, седнахме след срещата с децата и ми каза, ти с колко деца се срещаш на месец, колко ти пишат, колко доброволци ти пишат, и аз като му изборих, и той вика, вземи тая визитка и може да ми се обадиш по всяко време на денонощието. И тогава решихме да търсим финансиране, фондации и така нататък. Господин психотерапевт. Извинете, господин психотерапевт. Разбрах, че е полезно за мен да плача. Опитах се днес и вчера малко, не е като да не ви повярвах, но не ми се плаче, ако съм видяла как някой днес е извървял километри, за да отиде при едно дете. Щом то се усмихва и аз се усмихвам. Не ми се плаче, ако Ива е на училище, а иначе нямаше да е. Не ми се плаче, ако някой може да чете, защото някой чужд е жертвал време. И вие, господин психотерапевт, казвате, че трябва много да плача. Полезно било. А повярвайте ми, не че ви противореча, но не мога, докато ги има всички тези хора, които дават нещо, което никой не е потърсил. И се усмихвам всеки ден хиляди пъти, въпреки мъдрите ви инструкции. И знам, че на тези безпричинни усмивки слагате тежка диагноза, но аз се усмихвам всеки ден хиляди пъти се усмихвам. И още едно на темата. Кутия за деца. Защо си попаднало точно тук дете? Затворено в кутия до други кутии с деца. Спокойно. Аз днес ти нося листовки с инструкции и книги как се бяга от затвор като Монте Кристо. А за теб буквите са букви и никога не правят дума и мога само да седна пред кутията и аз да ти чета. И когато вечер си тръгвам по пътя към моя град, кроя планове как ще ви направя революция, как ще сложа бомба пред къщите на виновните, смели планове и после заглъхващи, отлагани, защото ние хората сме егоисти и доброжеланието ни ляга на кушетката до егоизма да си почива вечер след работа. И сега с малко по-нови неща. Да сменим темата. Така ведри, любовни неща. Само да предупредя, че в някакъв момент ще върна към едно мое любимо от книгата. Добре. Знам го кое е, стъпила на партийния дом, тъй като деен активист. Приготвила съм го. Хлебоправците. Когато стана на 87, дребна и суха, не повече от 1,30 м, ще са минали точно 60 години, откакто чакахме край реката да стане бистра. Тя никога не стана бистра, макар че наехме специално обучени чистачи на реки и малки и големи риби да почистят отвътре, а водата все идваше и идваше още и мръсна.
Имаше още стотици влюбени до реката, мъчейки се да направят същото. Едни си тръгваха ядосани, всеки сам, а други я разбираха и я гледаха все двама. Ние с теб построихме мелница до реката точно и ти правеше брашно за хората, които чакаха, а аз замесвах хляб за всички и го раздавахме. Наричаха нас двамата хлебоправците, а водата в мелницата бе тъй чиста, като че някой бе изтискал бял облак, за което никой нямаше научно обяснение. Сега, когато съм на 87, дребна и суха, и са минали 60 години, откакто те срещнах, се радвам, че с теб точно съм чакала и за целия хляб раздаден се радвам, и за онези, които не се отказаха да чакат, и за всеки ден с теб радвам се. Научно-популярна статия. Раците вървят назад и птиците ему също. Мравките никога не спят. Има черви, които ако не намерят храна едат себе си. Окото на щрауса е по-голямо от мозъка му. И аз съм така. Всички странни животни събирам. Добре дошли. Това ли е групата, която ще свири за малко? Здравейте, здравейте. После може да оставим да слушаме групата. Пеперудите нямат стомах. И аз, когато разбера, че си ме излъгал, нямам. Охлювите оцеляват без храна цели 3 години. И аз така оцелявам с теб. Кравите дават повече мляко, ако слушат музика, и аз търпя повече от лъжите, ако слушам джаз. А колите затварят очи, когато нападат, защото се страхуват да не ослепеят. Пингвинът е единствената птица, която плува, а аз съм единствената жена, която лети, когато се върнеш след лъжите и кажеш, че повече няма и че ме обичаш. Има насекоми, които живеят само часове. Ние всички сме насекоми. Бъз, бъз, бъз. Живот е само когато имаш любов. Бъз, бъз, бъ. И животът свършил. 40 години разлика и по повод една моя съседка, която живее сама в огромна къща и е на 67 и може би малко луда, но може би аз съм единството, когато си говори с нея и минавам след работа и си говорим за нейните котки и аз за моите проблеми и много добре се разбираме. Моята приятелка е странна. Цели 40 години по-странна от мен. Има охлюви върху краката и разбира се живее с котки. Тя никога не е имала голяма любов. Имала една малка и после спряла. Мъдро промърморвам. Права си, що ме спряла, не е била голяма значи. Моята приятелка е 40 години по-стара от мен. Не, че не се боя за нея. Боя се, пази я Боже. Но за себе си се страхувам, че там на двора видях ясно себе си и така, след 40 години. Добре, на темата за самотници се казва. В кутийки аквариуми затвориха онези, които се блъскат в стените. За тяхната безопасност е всичко. Блъскат се иначе и пречат на тишината. Лошотия. Събуждам се в 5, след като онази, лежейки във ваната, е станала гола спяна по себе си и ме е убила с ногти. Онази бях аз, а другата аз умира. Събуждам се, обличам се, треперейки и отивам да помагам на децата. Онази, дето ме уби, бях аз. Помни, че си будна, помни, че си будна. Циганката тълкува на кълбо този сън. Лошотията ти иска да излезе, мила. Не, бабо, не четеш добре кълбото. Лоша не съм, когато убивам на сън. Лоша съм, когато спя спокойно и знам онова за децата и не преча на онези, които така ги убиват. Пак поздрав! Нещо по-весело, посветено на бившия ми шеф, който беше милиардер. Аспержи. Той ядеше аспержите с такова задоволство, без дори да осъзнава, че след 100 години ще бъде само купчина пясък в общинско гробище. Даде толкова време от своето, за да може да бъде тук и да плати за аспержите на другите. А животът му без аспержи би бил приемлив. Та той дори не се хранеше, за да изглежда млад. Но задоволството, че всъщност плащаше аспержите на другите, беше неописуемо. Този стих
Няма нужда от завършек, защото дори аз преди да го завърша ще замина за село Железница, където ще живея без електричество и дори без аспержи, с моят си герой луд, смел революционер и ще изживея повече живот, повече от всички хора, показвани някога по телевизията. Май е време за втората книга. Ще прочета по този повод нещо от старата книга. Цирков октопод. Аз съм октопод, стъпил на 8 неща. Впила съм пипалата си като корени на дърво, та да стоя над водата. Само така съм добре. Когато едно се разклати, разклащам се и аз и се вкопчвам в другите 7, та да остана още над водата. Приятелството, когато се разклати, изкувам се. И кариерата, изкувам се. И парите също. Никой от глад не е умрял в този град. Тогава се накланям към децата. Децата, когато се разклатят, оставям ги да растат. Ме прости Господ, ще се оправят. И опирам се на любовта и бавно се накланям към него. Любовта ми, когато се разклати, отмествам се бавно. Първата, щом си отишла, знаеш, че и други същите идват. Родителите, когато се разклатят, свикваш, случва се. И удоволствията, когато видиш, че са празни, и мечтите за тях. И това се случва обязателно, свикваш. И така, изкубнала се от всички човещини, един неуспешен цирков октопод ще падна във водата и ще плува. Аз ви разказах вчера във Фейсбук за жената с трите сърца, така че няма да ви разказвам историята. Или? Кой не е чул историята за жената с трите сърца? Добре. Това село Железница всъщност не е селото Железница тук до София, едно село Железница до Благоевград, което го няма на картата всъщност и там наистина няма ток и вода. И там е къщата, където съм ходила на село да паса крави лятото. И баба Лили от съседната къща, която имаше кози, вечер ни печеше картофи и заставаше така вечерта в тъмното, дето едва се виждат хълмчетата наоколо и казваше, и те бяха така едни равни хълмчета и обясняваше как казваше си стояшка така. И твоя дядо бяга през този хълм, турците го гонили през другия, те с коне, той пеша, той тича, те го гонят и на 10-тия чак го хванали и се чуят откъде, как са успели да го хванат. Как успя толкова много да бяга и решили, че трябва да го разпорят, да му направят аутопсия по старовремските турски методи и да разберат защо е бил толкова бърз. И видели, че има 2 сърца. И това се разпространило и всякъде из селото. И аз от тогава съм била примерно на 7. През цялото време си мислех, че имам 2 сърца. И когато на 16 кашлях и ходих да ми снимат белите дробове и човека ми обяснява лекаря, тук ти е левия дроб, тук ти е белия, това ти е сърцето. И аз седя и го тъжна го гледам и си казвам, аз нали имах 2. И все пак си остана с надежда, че някъде може да се е скрил някое друго сърце. Оттам тръгна това стихотворение с жената с трите сърца. Тя трепереше само отвътре. Далака, стомаха, белите дробове. Отвън не личеше. Беше от онези жени, на които устните не потрепват, когато казва на 12 видни физици, тишина, моля, ще стане както аз кажа, и винаги ставаше както тя казва. Вечер отключваше входната врата и усещаше трептерето. Пом. Кръвта се насъбираше някъде там, топтеше, пом. Обичаше да казва, че не се умира от това. Не отиде на лекар. Имаше да върши и по-важни неща. Една вечер отключи, затвори отвътре. Не успя да заключи повече, падна на пода. След много дни лекарите казаха, че имала 3 сърца. Едно под далака, едно над стомаха и онова при дробовете. Какви ти 3 сърца, каза охраната на блока. Тя се бързаше на някъде. Тя дали едно е имала. Чудите се дали е умряла или не. Че какво значение има, освен за любопитните очи на охраната в блока и на съседите. А от тях никой не разбра, че всяка вечер тя оставаше сама, за да пише писма на самотни непознати хора. Само това. И всичките си пари харчеше за пощенски марки до Боливия, Алжир, Лесото и така нататък, защото трите й сърца не й даваха да остави някой друг, да носи такава самота като нейната.
Чудите се дали е умряла, дали не, дали... Дано не, защото когато и аз остана сама, ще чакам някакво писмо, просто някой да ме пита вечер как съм. А охраната на блока все едно си говори: какви ти 3 сърца, тя беше просто една самотна жена. В Боливия, Алжир, Лесото и така нататък, днес е ден на траур. Ако се изморите, да починем. Мълчание. Тук свободата е пълна, ти определяш кога са почивките, най-вече когато ти се пуши. Добре. Аз пуша само като пия, съответно ще ми се допуши скоро. Като сме тръгнали с самотните жени, самотната жена, логично, вратата е преход към нещо друго. Очакваш, отваряш, принципно с трепет. Как страх ме е от тази врата у нас, която води само към стаите и тераса. Когато стигам до терасата, потрепервам. Две деца в ресторант. Две деца се обичат, играят си на семейство. Събуждат се и момчето й прави закуска, а тя си слага рокля на цветчета и панделки и отиват на училище и си липсват цял ден. После си правят вечеря, като големите, и като големите се гушват и заспиват. В събота чистят къщата за кукли, като семейство. Тя на ушким лети с метлата играчка и той се смее, после й чете малката кибрита продавачка, тя плаче, а той я хваща за малката ръчичка с неговата малка момчешка и после отиват на вечеря, две деца в ресторанта. Всяка неделя отиваха в парка и играеха на криеница. Криеницата им беше любимата игра. Като по-малки криеха себе си зад дървета, зад пейките. Когато поотраснаха, криеха мъките си от другия. Така, заради играта. И двамата се криеха добре. И така, скрили се до съвършенство, те не разбраха защо не успяха да спазят обещанията си и най-вече едно, да остареят заедно. Малко трагични ви ги пускам. Много са хубави. Чакай, Роби си поръча. Нали познах кое си поръча? Стъпя на партийния дом ли? Да. Това е гениално стихотворение. Аз май не спитала съм също. Стъпила на партийния дом. На английски го преведоха Standing on the Statue of Liberty. Което не отговаря точно, но някакси много добре им вървеше с това да стъпиш някъде от високо и да говориш на хората. Нямаше еквивалента на английски на партийния дом. А и нямаше да го разберат. Това е яка ирония с този Това е щеше да е по-така, близо до действителността. Да, имаше една американска преводачка, която каза, че няма еквивалент на това нещо. Обясних и го, показах го на снимка, не се получи. Останахме с Statue of Liberty. Мечтая да стъпя на партийния дом отгоре, с боси крака на върха, там, където е знамето. Ще настане смут, ще идват хора от градове да видят, ще викат: чудо, ох, чудо, говори ни да слушаме. И ако им кажа: на земята сте гости, после се отива на друго място, с градини и реки, пеперуди, тогава ще настъпят масови самоубийства, ще вярват на думите на тази, която стои горе. Или ако тогава им кажа: човек е роден сам и сам да е, светът е объркан, защото се объркваме с другия, загрижеността влачи назад и после ви прави войни. Грижете се само за себе си. Тогава ще се възцари егоизма и много бързо после ще настъпят масови самоубийства от самота. Но всъщност аз ще стъпя горе на партийния дом и ще кажа само тихо: раздавайте, не вземането е важно, а даването. Но тогава няма да настъпи нищо масово. Ще дойдат от Корило лекари с мегафони: не скачай, не дей дете, всичко ще се оправи. Ще дойде хеликоптер да ме спаси от мислите ми и пожарна, и тогава ще скоча. Ще стана петно от месо на паважа, защото не ми се живее сред хора, които във всичко, което искат, вярват, но не умеят да дават. Корил обаче няма лекари. Няма психолози. Няма ли вече? Едно време имаше. Иван се замина преди година в чужбина и вече няма психолози в Корил. Така
Така ли? Аз знам за от Калин Терезийски, че с първата му работа е била в Курило и там е бил лекар. Така че никой няма да спаси там. Сега е в Нови Искър клиниката. Аз защото съм от Благоевград, Симитли региона, знам повече тея заведения и тук ми е малко софийско, нали? Курило ми е... Четвърти километър, примерно, не се връзваше с Римата. Да пушим ли или да почета още 10 минути и да приключим и да пушим безкрайно? Казахте свобода. Ти решаваш. Добре, ще почетем и после ще си пием спокойно. Италиански филм. Живеем с теб като в италиански филм. Ти ми готвиш паста и взимаме хубаво вино. И се целуваме цяла вечер след работа. Някога се караме, като в италиански филм. После плачем и се целуваме цяла вечер. Не оставяме време за други и за другите. Ако има други, ти ревнуваш, аз чупя чаши за вино в стената. И после се целуваме. Вече 100 години сме така и сме престари. Оставям си бастуна на страна и сядам да чета мои стихове, писани за теб. Това най-обичам. Гледам наши албуми, докато чакам да си дойдеш. Ще се скараме и ще се целуваме и пак ще пиша. Все стигам до онзи стих, който разказва как сме се разделили на 3-та година. Нещо смътно пробягва през ума ми. Трябваше вече да си дойдеш от работа, трябваше и някакви хапчета да пия. Чета опаковката за третиране на умерена до напреднала фаза на... И сега се сещам, че ти отдавна си отиде, още на 3-та година, преди толкова много години. Взехме оптимистичната личка. Трябва да правиш нищо. Това е посветен италиански филм на бившия ми приятел италянец, който сме си все още много добри приятели, така че всичко е много оптимистично и много хубаво всъщност. Няма нищо лошо. Що се пие така? И това може би най-идея по-оптимистично. Толкинко. Ние свършваме след 10 минути. Пясъчни фигурки. Кожата се рони при всеки допир, стъпват бавно винаги, за да се пазят, да не се изронят, сринат, да останат цели. Всичко друго им е същото на пясъчните хора. Когато се срещнат, е като да се срещнат еднорози, два мамута, извънземни на земята да се срещнат. Радват се старците по пейките, защото те знаят чудо какво е такъв да срещне същата. Тя и той се намериха до реката под планината и тръгнаха към морето, все по реката, все ще стигнат. Ясно е, без да се говори, говоренето също рони. Душа с душа вървяха, песачинка с песачинка. Без да се договорят, стигнаха до скала над морето, там където се влива реката. Хванаха се за ръце, а пръстите им се ронеха от силното стискане и без да се поглеждат скочиха. Две пясъчни кукли скочиха, песачинките се разляха във водата и бавно падаха към дъното, без рибите да разбират коя песачинка чия е. Бавно след часове стигнаха. Един водолаз след години каза, че видял на дъното пясъчна фигура на два мамута с сплетени хоботи. Сякаш танцували и помислил, че са живи, но не се оплашил, станало му хубаво. Добре, сега ще изробя всичките три, които са положителни. Двамата умират, нали? Ама водолазът е щастлив. Умирате му се сплетени хубаво. Така че си е съвсем оптимистично. Айде, Рози е старо, но така положително много. Също като се замисля, не е много. Става очаквания, чакай ние. По моите критерии е доста положително, да. Красивата стара жена пак е навън. Виждам я от прозореца. Боса стъпва по снега на двора, с дълга бяла коса като него. Малките и голи крака стават сини, като синята и нощница от коприна. Прикрита с пълто отгоре, пак търси Рози. Но госпожо, декември и Рози няма. Не дейте, не стойте на студено.
Ах, дете, не ме учи, не знаеш нищо, не си виждала рози в снега, защото не си ги търсила. Не знам дали тя намери рози в някоя от тези декемврийски сутрини, но сега, след толкова десетилетия, и аз излизам сутринта да търся рози. И понякога забравям да си сложа обувки, защото ми е по-важно да намеря роза, отколкото ме е страх да умра. И положително не може да чеша. Те са положителни, ще се затрудня, затова ще почнем с което е наред. Да подариш книга. Загръщам те с кърпа от коприна, изрисувана с птици, както се загръща книга, която си чел хиляди пъти. Но я прибираш, за да подариш, да продължи нататък. Така трябва с книгите, така трябва и с хората да се прави, да ги подариш на света си, на света им да продължават. Последни 2 и отиваме да пушим за винаги. Айде, 3. А? Колко много имаш? Няма, не, те са вече доскучават. Ти ни питай нас. Айде още 2 и приключваме. Да. Това е доста трагично. Хайде, давай, за да има по-добре. Добре, път ще подбера по-весели, обещавам, да. Репортаж 27 януари 2014. Иванка Самуилова, на 54 години, от град Дупница, безработна. Влакът спря. Дойдоха полицаи, следователи, линейка, началник гара и разбира се журналисти, камери, микрофони и любители репортери. Тя пушела цяла сутрин на гарата. Питала хората кога е следващия влак. За къде ви интересува? Не ме интересува за къде. Аз изчислявах печалбата на един човек с 100 милиона приходи и 100 милиона разходи, точно когато колелото под моята седалка е присъствало на смъртта на жената, която не искала да бъде в тежест на децата си. За 100 от секундата съм била между тези два свята, но достатъчно за да разбера, че има нещо сбъркано и в двата. Вие видяхте ли как скача? Защо? Тя колеба ли се? Дълго ли чака? Не знаем нищо, оставете ни на мира. Ние сме просто едни пътници. Да, това е истински случай, когато работех на компютъра, пътувайки във влака и смятах някакви глупости. Последно. Преди писа. Археология от бъдещето. Да бяхте ми казали къде ще се родя. Нямаше да бързам, щях да изчакам. Поне 30 000 години да чакам. Тази ни цивилизация ще остави повече, отколкото на нас оставиха египтяните. Например, черупки и наводни косенурки, оплетени в жълти пластмасови чували. Археолозите от бъдещето ще тълкуват ритуалите, както ние тълкуваме тези на майите. И един млад учен ще запише в тефтера си. Мистична цивилизация, дълбоко вярваща, принасила жертва на своя бог костенурки. А всъщност всичко е било от недоглеждане. Дръжките мистични. Сега дойде в момента за бис. Някое пожелание или да избера някои от трагичните останали? Прайде 2 кратки. Братско. Брат ми плачеше. Не плачи. След ден ще намеря време. Братко, сега се усмихваш, що ме така да си сипем да пинем. Аз работих вчера, важно беше. Нали си ми простил, че не стигнах? Сестро, за какво работеше така много вчера? А мен ме е срам да кажа за пари. Много социално поеди. Здравей, истино! Това, което имаше, го е нямало. Призрак от истини и ти се радваш на тях. Здравей, истино! Аз ще ти казвам всичко, което е в мен. Радвам се, че те има. И после виждаш, че я няма. Тя истината е истина и за други. И гледа да е хубава. Да е хубава истина, да й се радват хората. Гледай да е правилната истина, важно е. Трудно е на истината, не може да е истинска навсякъде. Благодаря. И ми стига толкова. На здраве. Благодаря ви, че дойдохте. Пак да дойдем. Айде и пушим. Айде да пушим, айде.
аз предлагам